Той споделяше с мен и не мога да повярвам, че се отдалечи, защото много често се разкриваше. Отговарям на този казус. Това, че някой мъж е споделял с теб и се е разкривал, не е показател, че той желае емоционална връзка и че въобще ще изгради емоционална връзка с теб. Защото той може би в този момент е имал нужда да се изрази, да сподели, т.е. това, което е в него, да излезе. За да има емоционална връзка, то той трябва да го покаже и с действията си, а не само с споделяния и сладки приказки. Сподели това видео, за да достигне до повече жени и да не живеят в страдания. Аз се казвам Йовка Трифонова, терапевт емоционално здраве с есенциите на доктор Бах.